Втори ден обвинения и напрежение в редиците на ДПС. Ще се стигне ли до разцепление в партията? Колегата Тоня Стоянович следи темата. Здравей, Тоня, какво се случва днес? Здравей, Диана. Към този час върви закрито заседанието в залата на Народното събрание, тъй като се обсъжда на закрито заседание позицията на страната ни във връзка с конфликта в Украйна, която ще бъде представена на срещата на върха на НАТО във Вашингтон. За това обаче след малко, както и ти каза по-рано, основна тема в кулоарите на парламента е разцеплението в ДПС. Днес е за първи път да кажем, че съпредседателят на ДПС Джевдет Чакъров си позволи официално да каже, че разцеплението в ДПС вече е в ход. А причината е, както темата се развива още от вчерашния ден, че има напрежение между двамата съпредседатели, а именно Джевдет Чакъров и Делян Пеевски, как трябва да бъде управлявана партията и какви позиции да заема тя. Както стана ясно още вчера, 15 от депутатите на ДПС гласуваха против кабинета на Росен Желязков, а Делян Пеевски в седмиците преди това убеждаваше цялата аудитория и партията, че ДПС ще гласува за кабинета на Росен Желязков. Посланието обаче, част от депутатите на ДПС да гласуват против кабинета на Росен Желязков, доколкото разбираме, така било предоставено от почетния председател на ДПС Ахмед Доган. По-рано днес и Рамадан Аталай, който от вчера вече е независим депутат, именно за това, защото не подкрепя политиките на Делян Пеевски, заяви, че основното напрежение е между двамата съпредседатели и как трябва да бъде управлявана партията. Още обаче за конфликта и това, което казаха по-рано основните действащи лица, вижте сега. Призовавам партията да остане цяла. Ако някой мисли, че може с изгонването на авторитети да стане по-авторитетен, няма как да го постигне. Първото и второто, което е, вие видяхте, че Движението за права и свободи достатъчно съпротивителни сили има и когато някой посегне на непреходните ценности на тази партия, те се проявяват не само от мене. Виждате и структурите. Господин Аталай, какво смятате и какъв знак беше вчера? Не мога да смятам. Разделено гласуване на ДПС. И на съпредседателите. Единият гласува за, другият против. Нещо нормално. Единият води така автентичната политика на ДПС, което не се личи, защото той не е много от активните, но по всяка вероятност ще стане. За кого говорите, за господин Чакъров? По всяка вероятност, а другия е много амбициозен. Пожелавам му амбициите така да си ги постигне. Тоест, може да се каже, че има разногласия между Делян Пеевски и Джевдет Чакъров. Има разногласия между господин Доган и господин Пеевски, между партията и начина на управление на партията. Като цяло в групата има напрежение, ако трябва да бъде откровен, защото колективните органи в ДПС трябва да работят. Това са принципи, които трябва да бъдат възстановени. Да се надяваме, че няма да има разцепление, но ще видим и процесите са в ход и трябва да надделее разума. Единството и силата на ДПС трябва да бъде запазено, но трябва да се променят принципите на управление в партията, защото едноличното управление видя се, че води до тези процеси. Има ли опасност за националната сигурност от разцепването на ДПС? Докато ГЕРБ, докато има в него толкова български мюсюлмани, няма никаква опасност. Това са си вътрешно партийни неща на една българска партия, която е сполетяла почти всички други, да не кажа всички други. Са отлюсвани, отпадали, изключвани хора. Дори в ГЕРБ преди години, за което не знам дали съм бил прав, но го направих. Най-силният ми човек в партията я напусна. Не, на последно място трябва да кажем, че Джейхан Ибрямов от тази сутрин също седна на последната редица в Народното събрание или там, където застават независимите депутати. Както знаете, късно снощи от област Търговище поискаха неговата оставка, именно защото той гласува против кабинета на Росен Желязков.
Както казах и по-рано, в момента тече закрито заседание на депутатите във връзка с позицията на страната ни за насрещата на върха в Вашингтон. Изслушват Димитър Главчев и военния министър Атанас Запрянов. Главчев убеди аудиторията, че няма нищо ново в позицията на страната ни относно военния конфликт в Украйна от тази, която е била представена на срещите в Мадрид и Вилнюс. Още обаче за притесненията на депутатите преди да закрият заседанието, вижте. Ще обсъждаме позиции и документи, които са секретни за българския народ и за българския парламент. Тоест няма да можем да обсъждаме позицията сега. Но тази позиция на срещата на върха ще стане публична за целия свят. Какво точно правим днес? Няма и нищо неестествено и странно в позицията, която сме приели. Тя е приета по начин, по който е приемана през всичките години. И да успокоя най-вече българските граждани, въобще не може и да става дума, че ще бъдат изпращани български войски в Украина. Нито е обсъждана такава тема, нито предстои да бъде обсъждана. Няма как с премиера да разсекретиме позицията, тъй като тя се базира на секретни документи на НАТО. Госпожо председател, много ви моля да напомните на министъра на отбраната разпоредбата на член 112 на правилника, в която той няма право да отказва информация, дори тя да е с гриф строго секретно, на народен представител. Какво точно в позицията на Република България смути президента Радев, така че той да откаже да води делегацията на съвета на НАТО в Вашингтон? Тази сюжетна линия беше планувана по друг начин. Народното събрание да избере президента и той да представи позицията в НАТО. След като беше получен отказ от Народното събрание, Соломоновско решение да отидат двама. Но президента явно не иска да дели представителство на тази среща с господин Главчев. Я мисля, че президента Радев е абсолютно прав, когато е отказал да води и да защитава подобна теза пред партньорите ли в НАТО. И за да не ви излежа като общи приказки, предлагам това заседание, госпожо председател, да е закрито. И още едно разцепление, на този път в партия Величие. По-рано Етиен Леви заяви, че има напрежение в формацията. Както знаете, Евелин Михайлов поиска председателя на парламентарната група Николай Марков и Виктория Василева да напуснат партията. Какво обаче ще се случи по този казус и ще има ли още едно разделение в парламента? Ще разберем по-късно. Благодарим ти, Тоня Стоянович, с последните новини от Народното събрание.